Какво ми носите? Носите ли ми още нейлон? Дай нейлон, моля те, дай нейлон да пукам, да... Какво шумка там? Лъжеш, че нямаш. Дай нейлон, моля те, дай нейлон. Добре, хайде. Питайте за какво сте дошли тук вие при мен. Трябва ли да има дискотеки в студентски град? Естествено, че трябва да има. Да няма да строят гадни блокове. Не, в никакъв случай. Трябва да има много дискотеки, защото сегашните не достигат. А ако искате да знаете, студентите получават истинското си образование в дискотеките, а не като ходят по лекции. И така е още от дребен Рим насам. От дребен Рим, дребна шарка. Имам варицела, ела. Смятам, че училището прави от младите хора пълни глупаци, тъй като там те виждат и чуват неща, които нямат нищо общо с реалния живот. Петроний и Сатирикон. Само не разбрах кой е автора и кое е произведението. Петроний или Сатирикон? Вижте какво. Българското висшо, повтарям, натъртвам, потретвам, висшо образование е на много ниско ниво. Висейки в университета, не получаваш това, което по-късно ще ти трябва, за да си намериш някаква работа. Работодателят ти иска стаж, а ти откъде да го получиш този стаж, след като си търкал пеките в университета, в аулите и в разните маулите. Стаж, моите хора, се трупа в дискотеките. Всички, които се обучават в дискотеките, са много по-добре подготвени за реалния живот. Самата дискотека е един умален модел на реалното общество. Първо чакаш ред, за да влезеш. После влизаш, но си търсиш място. После започваш да усвояваш всичките умения, които ще бъдат необходими на теб до гроб. Как да гледаш лошо, как да гледаш по-лошо от другите, които те гледат лошо. Как да не си глътнеш зъбите, като ти ги избият. Как да си поискаш лед за палеца, който току-що са ти го откъснали. Как сам да си зашиеш палеца с лявата ръка. Защото поликлиниката е претъпкана с студентки, които се лекуват от венерически болести. Студентките от своя страна знаят много повече за венерическите болести от всеки един доктор. Генералог. Те знаят много повече за това, за пичета фауна. Освен това, те знаят много добре как да уредят своя живот, като влязат в дискотеката и се метнат на нечий врат. Ако е той много дебел врат, може само с питие и с дутук, люлюн. Но това си е аванта. Така е, моите хора в студентски град. Момчетата да си намерят работа, идват, а момичетата да си намерят подсон. Така е. А като отидеш, дискотеките са прашкани, откъдето следва, че трябва да се построят още много и много дискотеки. А какво се случва, като отидат на лекции? Преподавателите само се чуят как да си продадат книгите. Тормоз, толкова. Чичо, дай ми нейлон, дай да пукам. Айде, тръгвайте, че ме чака едно пукане.